Хайде, Булка, ела, моето дете, да посрещнем кумшийките. Хайде. Ценке, кумшийке, заповядай, добре дошла. Кой ме посреща, добрата свекърва Мария и убавото булче. Добър ден, честита средопосница, честита радост в къщи. На младите желая благоденствие, а пък на старите живот и здраве дълги години да помагат на младите. Тук за булката съм приготвила една покана. Чушки с боб да напълне. Просеник подвръшник да умесе. Пък и семенца от лук за зелено да сложи. Па опитайте от нашото винце и ракийка. Да бъде се. От мене толкова, от Господ повече. Не съм завързала мисаля, да развързано чедото, да е приказливо изговорчиво като тебе. Полайте. Благодаря, Ценке, да си жива и здрава. Хайде, Булка, взипай под носа моето дете и отиди да седнеш малко да си починиш. Трудничка си, мамо, не дей да се тормозиш, седни пък после, като дойде сватята, ще те извикам. Ценке, кумшийке, заповядай на трапезата. Добър ден! Добре дошла, Мария! Добре те заварила. Честита ти радост. Много се радвам, че си ни поканила на средопосница и кумшийки, и роднини. Пък и най-важно, че си късметлийка. Много добра булка, умятна, шефовна. На младите пожелавам дълги години да живеят заедно, да се множат като радювенския боб. Здрави, силни като орехите, сладки, сладък да им е живота, като сладката ракия. Чута, Господ. От ден малко, от Господа по-много. Добре дошла, кумшийке. Честита радост. Мерси, кумшийке. Желая най-хубаво да се разбира дълъг живот, да дечицата не родят и вие да ги помагате, да ги гледате. Това за булчетата от мене малко, от Господ повече. Чута, Господ. Жива и здрава да си. Заповядай, сядай. Добър ден, Марио! Добре дошла. Честита ви радост на семейството. Господ здраве да ви дава, да ви се множи челядта ти и да е всичко наред, както трябва. Чута, Господ. Тук за младите носа нещичко да се поканат и от мен малко, от Господ много. Заповядай. От твоите уста в Божиите уши. Заповядай, приятелко моя. Да си живи и здрави. Чута, Господ, заповядай. Бе, добре дошли, бе! Добре ме посетихте. Ами, братовчетке, най-после взехте най-хубавото момиче на село. Вярно. Видяли, станайте като мен, свекърва. Тук нося един армаганец, тук да сварите малко житце. То ще има и други работи. Ама слушай какво да те посъветвам. Ще си мълчиш, видяла, не видяла, за да си добра и да се научиш на твоята бият, на твоите гозби, на твоето пране, на твоето шатане. Да видиш как ще се обичате и ще си като мен щастлив. Ох, не знам дали ще мога, ама ще се опитам. Ще пробвам. Каквото стане. Пригодна жена. Знам. Айде, заповядайте на трапезата. Да сте здрави. Айде, бе, братовчетке. Добър ден! Честито ви средопосница! Мерси, влизай. Взехте убавото момиче. Взехме го. Да Ама сте той е живи и ергена ни здрави. ербаб, затова е така. Взехме го. Да Айде сте и ти на живи и трапезата. здрави. Заповядайте да ни се напълни къщата из гост. Добър ден, Марио! Добър ден, добре дошли. Ами, желая ви много здраве, много любов в къщата, много деца. И това нещо го носа за младите, да им е сладък живота и да са щастливи. Ой, от мен малко носа, но от Господ пълна шепа със здраве и благоденствие на този хубав дом.
Благодаря ти, Дафинке. Хайди сега. Здравей, Марио! Здравей! Здрасти. Ти нещо ни дочуваше едно време, помна. Ама сега пък и тояга носиш, да. бе. Да. Ми, що тъй, бе, Марио? На болничка съм. О, милата, ама болничка, ама дойде да ме посети. Честита ти радост. Мерси. Винаги да има щастие във вашата къща, да няма болести, радост. И тук носа китка здравец да дадеш на младите. Както здравеца е издръжлив, тъй и тия да издържат в живота на всички трудности. Чута, Господ Марио. Малко от много. Ами добре дошли, бе. Влизайте, бе. Добре заварила, честита радост. Мерси. Тук малко принос за къщата да е пълна, както е пълна паничката, така да е пълен живота на младите. Чута, Господ Стефче. Заповядай на трапезата. Добре дошла, Герганке. Добре съм те намерила и малка покана за булката. От мен малко, от Бога много. Чута, И много Господ. късмет на къщата и на булка. Чута, Господ, от твоите уста в Божиите уши. Хайде на трапезата, Герганке. Свао! Заповядай, добре дошла. Булка! заварила. Ела да видиш моето дете. Кой идва? Носа ти мамата с бувалка, да си пери свикървата. Моята баба е права свикърва си, па майка ми нейната, па аз моята. Сега че да отдавам на теби, па като мога знае да лай, с бувалката на гърба й. А тук мама ти давам една стомничка мълчана вода. Като ти нещо отвърни, па ти не бързай да я отвращаш. Пийни си една глътчица вода и ние гълтай, па то ще мини какото. Ето е приказка Ето. вече. Хайде сма. Свао! Я Да тук си сма. жива и здрава. Седелката. Ама чакай, Свао, чакай да помогна. Седелката. Той е за тебе, Свал. А Е, пък той, чакай сега да си го нагласа. Така. Така. ми то много армагани ма, А Свао. тук мама да си люлееш, каквото си най-обичаш. Свао! И ти много са големеше, ама дойде ми в къщата, нали? тъй. Айде, Ето. Свао, върви на трапезата. Момичето ми да гледаш, на нива да ми го не водиш. Няма, Свао, няма. Тя ми е добричка и хубавица. тъй. Пък и сина ми много я А, обича. тъй. Булка, ела, мама, че идват още гости. Ох, майче, свали това е лече, мамо, свали. Че явиш преди Велик ден, пък какво слънце е огряло. Вече не се издържа. Промени се и времето се промени. Айди, мама, да вървим да срещаме гостите. Мария идва. Добър ден! Добре дошла, радост, Мария. честита средопосница. Господ на цялата къща здраве да дава. И както здравеца е силен и през зимата не се плаши от снега, тъй и семейството да бъде силно. Най-повече и булката, защото заповядай. Тук съм служила, нали, средопосница пости, сушени плодове за ушав да си сварите. И сладко от афъски. А пък тук царевица, мамули, да си направите качамак и просеник да си месите от тях. Ох, как не ми рекохте малко да си почивам? Ами все работа ми намирате па и просеници да правя. Да. А пък тук метла, сутрин като стане булката да примете двора. Мариото е приказка. Няма да ми тъй вече дъртата. Добре дошла. Айди, влизай и сядай на трапезата. Тотке, нима Тотке. Ма защо закъсня? Я влизай. Ох, как се бях притеснила, че няма да дойдеш. Добър ден, Марио. Аз като имам един двор добитък, не мога да се оправя да дода и се... Я шората дошля, се последна. Ма, нали е наубаво да сте живи и здрави децата, добра булка си взехте. И ти ще послушваш малко. То, нали, знаеш, трябва да се отстъпя. Ами тук носа малко, нали, средопосница. Да посейниш бобец, да варите бобец. И за булка, От мене е малко. Ама, дано Бог ви даде много, да ви се напълне къщата с дечица
да тичат тук, да играят, всичко да бе на Чута, Господ, чута, от твоите уста Божиите уши. Той тъй. Зацидилци. Зацидилци. Ами тотке, бе, стига с тези животни, бе, жена. Ами- Умориха те, бе, се сама са блъскаш, бе. Блъскам се, ама то като стария човек за друго не става. Бе, става, тотке. И аз едни да се повеселим, да пинеш и на ракийка, блага. Чута, Господ, тотке. Сега добре ми дошли. Близки и кумшийки, да сте ми живи и здрави. Голяма радост ми дойде в къщата. Такова добро дете взех ми. Тя свата малко го не даваше. Ама кой ги пита тях? А пък той сина ми, Левент хубавец. И си го взе детето. И тъй сега приспостите, да знаете, няма месце. Ама то приспосите, както е пълна и богата трапезата, така да бъде пълен и богат живота на младите. На здраве! Да сте ми живи и здрави! Здраве всички! Ей го бе! И телефона ми звъни. Олеле! От Америка! От Америка ми се обаждат! Ама това ще е дядото. Той избяга от бабичката от чудо. И сега да носи, дойде, понес един куфар пари. Ало! Дядо! Добре сме, дядо, добре. Я да дойде булката, па да дойдат младите тука. Аз искам булка да ти дам нещичко и баба Йонка. Тъй са ме учили моите баби. Чула съм от майка си, от баба си Йонка, от баба си Тота, от всичките. Майко ще ви кажа няколко думички само. Тъй ще си ви ги кажа, те са радювенски. Да сте, мама, честити и благочести. Да остареете и да побелеете като стара планина. Доми и мод да съберете. През прага да ви прилива. И дечица да народите, челят голяма, като цветя в градина. Да сте здрави всички, мама, като здравеца. Айде, заповядайте. А с този сапун, той е домашен, не е купешки, баба. И ще си периш бебенцата с тях. Заповядай. Хайде, вземайте, хапвайте. Абе, то не е лошо да си хапваме, ма я да изпеем една песен, че знаеш как са се обичали младите по комшийски и как са се взимали. Ета и през пътя. И искам да изпеем песента за комшийче и обичам. Ми те и нашите са тъй, да, добре. Да, тъй са се оженили и песента таман. Таман. Я, Марийке, кажи. Точно подходяща е. Любича, мамо, драго ми, любича, мамо, драго ми, хей, комшиче любе да люба, комшиче любе да люба. Из гори ходи, гледам го, из гори ходи, гледам го. Хей, на вода тръгва, викам го, на порти стои, питам го. Обича ли ма майка ти? Обича ли ма майка ти? Хей, мамата тебе обича, мамата добро нарича. Обича ли ма татко ти? Обича ли ма татко ти? Хей, таткота тебе обича, таткота умно нарича. Обичаш ли ма любе ти? Обичаш ли ма любе ти? Хей, язита любе обичам, язита гълъб наричам. Язита любе обичам,
язета гълъб наричам. Айде да хапнем. Айде на здраве, на здраве, хапнете, пийте. Айде на здраве, на здраве. Има ли всичко на трапезата? Има. Ящи и пийте, да сте живи и здрави. Ящи, че и за добро ще ваканим още малко. А тъй, тази година булка, до година люлка. То тази година ще е люлката, бе, бабо. Ех, милото момиче, колко нощи изкара на този прозорец. Да чака дружките си, като се връщат от седянка, а па нея сия не пущаха. Да и някоги майките най-много са си пазили момичетата. Зато имаме и една подходяща песен «Седянка се кладеше». Седянка се кладеше, мама не пущаше, тя на мене думаше, слагай дъще да ядем, слагай дъще да ядем, пустилай да лягаме. Сложих да вечеряме и послах да лягаме. Мама и тамо заспаха, моето сърце не заспа. Тамо и мама заспаха, моето сърце не заспа. Па излязох навън и погледнах надолу. Всяко любе до любе, моето любе самичко. Всяко любе до любе, моето любе самичко. Хайде сега, хъпнете и от баклавата, и от тулумбичките, че както е сладка баклавата и тулумбичките, така да е сладък живота на младите. Хапвайте, хапвайте! Мария, как беше твоя син? Всички му ми се лепеха по него, ма любовта и надделяй се с жимака. Манете ги те телефони, Мария. На кой телефон? Ало? Ало. Тук сме, още не е свършил. Ма да финке. Ма чакай ме, точно зато искате. Чао. Довиждане. Милке, ама и ти беше една майка. Не пущаше момичето на пътя да излезе, се след него се влачеше. Ами то ти е женска страна. Какво да правиш? Баща и не дава. Ти с тъпчоци работа и мала ли си? Не дава. Такъв лъж. Такъв. Айде там по улицата, ама па и на урото я не пущаше да иде сама. То верно, там отвъд барата я, ама отвъд барата на моралата, какво уроста. Женима имаше една песничка за отвъд барата за урото. Я да вземем да изпеем, па да вземем да се дигаме ли. Юроса вие отвъд барата, и отвъд барата на моравата. Не можа ди да юро да вида, и от любовника, и от немирника. Като ма види, китка ми взима, венец ми снима. Йората видат, на мама кажат, мама ма бие, мама ма годи. Айде бе, на здраве бе, момичета млади! На здраве бе, да си чукнем за хубавия пол, бе! На здраве! Добре дошли! На здраве, председателю! На здраве! На здраве, цане! Айде, на здраве! Цанко, приготвя! Чакайте бе, аз мъж ли са мели лукова глава в тая къща, бе! от тях, бе! Пейте! Моля се са по-убави. Мари,
Я като спираме. Добре, ще спирам. Спирам. Жени, ама много се заседяхме, ма дайте да ставаме да си одиме ли. Много седяме, други хора ще додат. Ама, па и баба Йонка, па нищо не се чу думата този път, ма баба Йонке, кажи нещо, ма. Ти баба си тук. Айде аз да кажа нещо. Нали па се, аз съм от приказливите радиовенски бабички. Много не си мълчам, а сега се позамълчах. Ами сега ще кажа па, то се за бабите, па сега па и за дядовците. Дядовците, които обичат кръчмите, механичките, да се поспрат, да не одат от кръчма на кръчма, защото се ядосват бабичките, па после бабите могат да умрат, да си ги загубят. И сега ще ви изпълним една песничка от механичка на механичка. Та останал дядо без бабичка. Ама да я поиграем малко. Давайте да играем. От механичка на механичка остана дядо без бабичка. И от механичка на механичка остана дядо без паричка. Баба го хока и се кара, стига пука, стана като кука. Дядо се сърди мърмори, влъкни тамо, стари дън поклуко. Тебе ли ще слушам, да се не разпушам, винцето сладко, гърнецето гладко. Тебе ли ще слушам, да се не разпушам, винцето сладко, гърнецето гладко. Винцето сладко, гърнецето гладко, и аз го не рача, само се навлача. И от механичка на механичка остана дядо без бабичка. И от механичка на механичка остана дядо без бабичка. Бабичка с големи цици. Бабичка има си с големи цици, бе! Здрава, че на покане, на Не беше богата трапезата, тъй да е богат живота на младото семейство. Живот и здрави, до нови срещи, да ни поканиш пак, много хубава средопосница направи. Ей, да сте ми живи и здрави и вие на беби да дойдете. И пак късмет да ми донесете и радост в къщата и веселие. Айде, първо, живи и поздрави. само да тичаш и да шъташ и да имаш кофар на устата. Ти, бабичко, мълчи, защото и от теб ти гласам теглила. А пък ти, бе, какво се разпусна пред хората, бе? Не те ли срам? Защо, ма? Как защо? Пиш две ръки и никакъв. Работа ни връщаш. Айди в обора. Слушам! Много беше хубаво. Тази свекърва, какво хубаво. Качамака беше чудесен. Имаше на масата. Всичко имаше. И булката помагала. Бабо Йонке, Айде, много ви здраве, па да сте здрави и вие. па дано да навикате на бебе. Бебе, ще има и бебе, всичко ще имаш, а си е добре. На добре, Юба, добре, ще гостбите ви, да баклавички, всичко добро. Айде със здраве да посрещам пък и другите, айде. Свекървата, ще слушаш. Бабичко, влизай да помагаш. Айде със здраве. Вижте, тя моята вътре. Давайте да мога да нас снимат. Ей, убава туалетна Айде в обора! Слушам!